Мой гост е доцент Пламен Попиванов, ендокринолог, началник на отделението по клинична дезинтометрия и костни и метаболитни заболявания в УМБАЛ Александровска. Добър вечер. Добър вечер. Информацията в този подкаст се предоставя единствено с образователна цел и не е предназначена да замести обсъждане и консултация с лекар. Всякакви решения относно диагностиката, профилактиката или лечението на дадено заболяване трябва да бъде направена от лекар, съобразно състоянието на всеки конкретен пациент. И в допълнение този подкаст се излъчва със съдействието на Бьорингер Ингелхайм Клон България. По нашата тема. Защо в последно време затлъстяването стана толкова обсъждана тема, даже вече е признато за социално значимо заболяване? Затлъстяването отдавна е социално значимо заболяване, но напоследък вече ние имаме лекарства. Лекарства, които реално водят до отслабване и могат да задържат това отслабване. Не само да се отслабне, но и да се задържи. Във връзка с което надеждите на хората за отслабване рязко се увеличиха. Това е хубавата страна на нещата. Има и една по-лоша. По-лошата, че високите килограми, не винаги много високи, имат и козметичен ефект. И тук ние опираме до стремежа да бъдем млади, хубави, слаби и така нататък завинаги. Завинаги. И много хора, които реално не са болни, които нямат болестта затлъстяване, появяват един повишен интерес към тези медикаменти. Естествено, няма лекарство, което да е само лекарство. Според дозата, в едни случаи то е лекарство, в други случаи то е опасно и може да предизвика различни странични действия. И затова възникват вече голямо количество интереси. Сега, другото, което е затлъстяването е вероятно най-честото социално значимо или, да го кажем малко по-точно, болест на цивилизацията. Най-честото. Значи, в момента в нашият европейски регион около 30% от хората имат свръхтегло, значи риск а някои пък са ми затлъстели, а пък 30% са с затлъстяване. Затлъстяването вече е болест. Значи не е козметичен дефект, а е болест. И поради тази причина интересът е все по-голям. Другото, което е много важно за затлъстяването е, че ние всички в нашата цивилизационна култура сме потребители. И като потребители ние трябва да потребяваме какво? Повече храна. Повече храна. Каква храна? Която ни е приятна. А коя храна ни е приятна? Приятна ни е тази, за която еволюционно ние се борим. Това е сладко, солено и мазно. Защо? Калориите. Еволюционно ние винаги сме, хората и нашите предци са се борили за калории. В природата няма сол. Борили са се да приемат по-голямо количество сол. В резултат на което ние имаме един мощен стимул да затлъстяваме, и да качваме кръвното налягане с всички проистичащи от тук заболявания. Значи, отдолу стои храненето и затлъстяването. А над него се надграждат кръвното налягане, атеросклерозата, инфарктите, инсултите, различните други сърдечно-съдови заболявания и така нататък, и така нататък. Да, затова казах, че ще добавим и други заболявания, защото едното води след себе си като опашка всички останали следващи заболявания. Затлъстяването като болест, не като малко по-големи килограми и козметичен дефект, води до 270 заболявания, като част са тези, които казах, примерно сърдечно-съдовите. Обаче част са механични. Носиме по-голямо тегло и се изтриват старите дископатии и така нататък. Това е понятно. Другите проблеми идват от това, че при затлъстяване винаги имаме хиперинсулинемия. Тогава това е един мощен растежен фактор. Увеличават се 20-30%, по-голяма част от най-честите карциноми, които се развиват в
нашето общество. Да, така. Другото е механичното притискане, примерно на гърдния кош, механичното притискане на дихателните пътища водят до тежко хъркане нощем, нали, което е опасно за организма, намаляване на количеството на размера на белия дроб. И белия дроб работи с по-малък капацитет. Съответно с това нещо имаме слабост, увреждане на сърцето и така нататък. С други думи, имаме към 270 заболявания, които могат да се предизвикат от затлъстяване, като почнем от психически заболявания и от, как да кажа, понижен интелект и завършиме с, да кажем, раци. Така че това е нещо, затлъстяването, което е болест и води до още 270 усложнения, нещо много сериозно. Как дефинираме кое е затлъстяване и кое не е? От малки, като сме на гости при баба и дядо, винаги е бабе хапни, ама без хляб. Нали, това си е наша българска черта. Сега, едно време хората не са имали достатъчно храна. Не всички, но някои. Освен това, понятията за рационално, правилно хранене, диетите не е съществувало. В резултат на което много са гладували. Било изобщо гладували, било по отношение на ценни вещества, без които не може. В резултат на което имало тогава огромно количество болести на недоимъчното хранене. Било в Азия, било при нас. При нас едно от основните неща е било туберкулозата. Туберкулозата е недостатъчно хранене, недостатъчно витамин D, нали? Докато в Азия, примерно, те са се хранили с поливан рис. Поливания рис няма витамини от групата Б. Тогава те развиват едни болести бери-бери. Хората, които не ядат свежи плодове и зеленчуци, пък не им стига витамин С. При тях се развива вече голяма скорбут, една друга болест, нали, която, да кажем, също опадат зъбите и така нататък. С други думи, имало много болести и бабите са знаели, че едно дете, което добре се храни, т.е. е малко пълничко, е здраво. А са мислили, че болното дете, примерно туберкулоза, е слабо, безсилно и затова са гледали да хранят децата, за да... Това е единствения реален начин тогава да се борят с болестите, които са имали жълтата гостенка едно време. От недоимъка. Но как дефинираме затлъстяване? Сега, затлъстяване е по-голямо количество масна тъкан, от която е необходимо за организма. И сега давам пример. Без масна тъкан ние не можем да живеем. Масната тъкан има огромно значение. Първо, тя ни предпазва, пази ни топлината. Това се едно сме облечени с едно кожухче под кожата. Имаме един слой масна тъкан. След това, масната тъкан ни дава енергия, когато примерно се активираме да работим или нещо друго. Покрай всички кръвоносни съдове има малко количество масна тъкан, ние казваме вътрешно орган на висцерална масна тъкан, която при необходимост, при физическа работа, при работа на органа, мозъка, сърцето, бъбреците, отделя свободни масни киселини взривно, моментално и дава енергия и ние можем изведнъж от 0 до 100 км да си ускорим обмяната и да имаме енергия да издържиме. С други думи, имаме до органите, която е енергетична масна тъкан. Освен това, масната тъкан представлява един амортисьор. Тя представлява едни големи клетки, пълни с масни капки, които могат да си променят обемите много леко, без да се нарушават и функцията на тези клетки. Примерно, около всички кръвоносни съдове, които пулсират, има масни клетки, които омекотяват, амортизират пулсирането на, примерно, артериите, за да не се удрят, примерно, в кости и да се травмират, некротизират и така нататък. С други думи, масната тъкан има многобройни функции. В масната тъкан при жените се образуват слаби полови хормони. Сега, едно момиче не може да има цикъл
Не може да му тръгне цикъл, примерно на 12-13 години, ако няма поне 6 кг масна тъкан. Значи, ако няма масна тъкан, цикъла не тръгва. Защо? Защото цикълът означава, че момичето може да забременее, да има бебе, трябва да го отгледа, трябва да го отхрани. За да го отхрани, тя трябва да има някаква храна. Когато няма масна тъкан, организма реагира, тази жена гладува. Щом гладува, тя не може да отгледа дете, тя не бива да има овулация, тя не бива да забременява. Значи, масната тъкан, в един минимално количество масна тъкан е абсолютно необходима, за да имат цикъл при жените. Например, спортистките, които много тренират, голямо количество мускули, малко количество масна тъкан, в резултат на това цикъл им почва да се нарушава, спира, само заради това, защото спада масната тъкан. А с други думи, масната тъкан е абсолютно необходима в всякакви отношения. Примерно, ние, хората, имаме биология подобна на маймуните. Едно време сме били кроманьонци, неандерталци, по-преди. И тази биология е свързана с това, че първобитният човек се е хранил и маймуната се храни тогава, когато има. Не когато е гладна, когато има. И затова при всяко хранене ние, хората и до момента, надяждаме потребностите си 20-30%. Всички съвременни лекарства, които сега ги правиме с инжекции веднъж седмично, от които доста се отслабва, намаляват, това им е основният ефект за отслабване, намаляват с около 20-30% количеството, което се храниме нормално. Защо? Защото докато сме млади, ако имаме нормална обмяна, ядеме 20-30% повече, отколкото имаме нужда, но те се стапят. Ама една жена, която примерно е родила, нали, женските полови хормони, за да има какво да храни бебето, за да може да го кърми, да има храна, те размножават масните клетки, натрупват се масни клетки, масната, и винаги има храна за бебето. Но след това, след като вече бебето е отгледано, тези масни клетки малко трудно се стапят. И тогава жените, цената на майчинството е известно напълняване при повечето случаи. В някои случаи може да се отслабне трудничко, но може, други не. Във връзка с което е абсолютно необходимо, нали, една жена, нали, след това, след като вече родила така, трудно сваля килограмите. Значи тя трябва абсолютно необходимо да яде 20% по-малко. Добре, ама все едно това означава да ставаме леко гладни от масата. Можем ли още да ядем? Можем, ама може и да не може. А тогава няма да ядем. Оказва се, че ето това правят инжекциите, които ние много употребяваме напоследък, намаляват 20% храненето и човек почва много бавно и плавно да сваля килограми, защото това 20% да ядем дневно по-малко излишъка, води до около половин килограм отслабване на седмична база. Понеже споменахте жените, мъжете или жените страдат повече от затлъстяване? Има ли такава статистика? Сега, жените биологично имат малко повече масна тъкан, защото ще бъдат майки и така нататък. Жените имат масна тъкан малко повече и са по-адаптирани към тази масна тъкан. Примерно женските полови хормони регулират по-добре масната тъкан, намаляват инсулиновизмата, така. При мъжете не е така. Масната тъкан, която ние имаме, е по-опасна, по-токсична. Тя е свързана с мъжките полови хормони и с хормоните на стрес. И типичният мъжки тип затлъстяване, който е характерен за стрес, той не е само при мъже, има го и при жени, които са подложени на един хроничен стрес. Нали? Тогава имаме горната половина на корема се надува. Защо? Вътре в корема, между червата, вътре около вътрешните органи, имаме голямо количество масна тъкан, която може бързо да отдели енергия, бързо да отдели свободни масни киселини и човек да бъде много силен. Мъжът да може да се бори с живота. Докато при жените по-голямата част от женския тип, типичния женски тип напълняване,
женските полови хормони, от хормоните на бременността, това е подкожната масна тъкан. Примерно жените, защо еволюционно така е създадено, ние се прехвасваме по техните гърди, по техните там допета, по около пъпа. Всяка жена има с полови хормони. Има едно малко увеличение, което е като една тета гърдичка, нали? И което там различни бели данси се тресат и прочие, и мъжете се така много впечатляват от това нещо. Това е създадено, за да покаже, че жената може да кърми бебето, тя има резерви да го храни, нали? Тя има полови хормони в момента и тя би могла да забремене, да роди бебе, да го отгледа, да го храни, което всъщност е биологичната мечта на мъжа, без да го осъзнава, защото ние така много гледаме да бягаме от ангажименти, особено сега. Има ли връзка между затлъстяването и поликистозните яйчници? Да, категорично. По-голямата част от поликистозните яйчници са в резултат на затлъстяването. Поликистозните яйчници могат да бъдат от 20 причини. Една от причините е рядка да има надбъбречно производство на слаби полови хормони в по-голямо количество. Всички произвеждаме от надбъбреците малко, но при някои хора, мъже и жени, но при мъжете не личи. Докато при жените това нещо може да доведе до поликистоза. Яйчниците сами по себе си могат да имат наследствен ензимен дефект и да има поликистоза. Може да има един висок пролактин, други причини. Но основната причина е по-пълните жени имат, за да бъдат пълни, имат повишен холестерол. Инсулин. По-високият инсулин, който е растежен фактор, той стимулира яйчниците. Яйчниците стават малко по-големи, почват да произвеждат слаби мъжки полови хормони. Те блокират овулацията и яйчниците стават пълни с едни кистички. Това са яйцеклетки, които не са се отделили, не е имала жената овулации. И тогава може да видим по-големи яйчници, в тях да има кистички, задебелено между кистите пространство от клетки, които произвеждат слаби мъжки полови хормони. Жената може да има тук някое косъмче, комедони, мазна кожа, акне евентуално, нали, смущение в цикъла, не може да забремене в някои случаи. Сега, поликистоза искам да ви тук малко... Поликистозата най-често е в резултат на повишено количество инсулин. Но поликистоза имат към 40% от жените. Може да на двата яйчника, на единия яйчник. Большинството никога нямат сериозни проблеми. Большинството са здрави. Може ли 40% да бъдат болни? Сигурно не може. Във връзка с което един малък процент от тях са действително болни, примерно надбъбреци, яйчници, имат проблеми с забременяването и ние ефективно се намесваме. Значи имаме лекарства, нали, и то дори не е тези инжекции, за които сега приказваме, от които може да намалим инсулиновата резистентност, да намалиме с 12 единици инсулина, те забременяват, раждат си бебенца и така нататък. Значи не е проблем поликистозата, ако знаеме какво ще лекуваме. И тя, основната обаче е свързана действително с килограмите, с затлъстяването. А може ли затлъстяването да е наследствено? Всички в родата да си върват така дебелички? Да. Значи, ние еволюционно едните сме по-слаби, сухи, жилови, другите са малко по-мускулести, нали? Ама мускулите върват малко и с масна тъкан повече и с по-дебели кости. Защо? Еволюционно ние сме най-елементарна група кроманьонци и неандерталци. Кроманьонците са високи, сухи, слаби, предно-задно сплескани, с широки рамене, но предно-задно сплескани, с висок ръст. Така, например, негрите не са негрите.
не са неандерталци, но имат близка структура. Нали, разликата е в цвета на кожата и някои други съществени разлики. Но неандерталците са били подобни. Високи, слаби, силни, т.е. не слаби, а високи, но по-скоро жилови, отколкото така. Те са живеели в полетата, степите, саваните на Африка, после на Европа. Неандерталците, примерно, са едни прекрасни боксери. Боксерите какви са? Високи, с дълги ръце, крака и така нататък. Сега отиваме при кроманьонците. Кроманьонците са живеели, неандерталците, да кажем, 40-60 хиляди години живееме. Кроманьонците са живеели доста неандерталците са живеели от преди 160 хиляди години. Те са живеели в ледниковата епоха в Европа. Подобни на неандерталците има и азиатски, викат им денисовите хора. Те са живеели примерно в Сибир, в сегашен Китай, Тибет и така нататък. Това са хора, които живеят при голям студ. Те трябва да бъдат по-пълни, трябва да бъдат с по-голямо тяло, топчести, с по-къси ръце и крака, страшно силни. Защо им трябват много мускули? За да се произвежда топлина. Топлината се произвежда само в мускулите. Отвънка едно кожухче така от мазнинки, които да им пази топлината, по-малки ръце и крака, едно бъчовидно и така яйцевидно тяло, което да пази топлината. По-къса шия, нали? Те са по-ниски. Значи, еволюционни условията са налагали това нещо. Разбира се, когато си отива ледниковата епоха, неандерталците и кроманьонците се доста смесваме. Нали? Дори аз, който трябва да мина за кроманьонец, моя ръст и прочие, имам 2%, дори имаме обща баба с моята съпруга, 2% имаме неандерталска кръв от една баба там от Кавказ и имаме 0,2% кръв от денисовите хора, неандерталците, които са живеели в Сибир. 0,2%. Сега, това нещо неандерталците, за да могат да живеят, те трябва да произвеждат повече топлина. Те трябва да имат повече масни клетки покрай мускулните. Това са хората с така наречения метаболитен синдром. Това са хора с по-голяма мускулатура, с по-голямо количество масна тъкан, малко по-закръглени, обикновено малко и по-ниски. Това са прекрасни борци. Всичките пехливани, борци, тук, така. Това е тяхната биология. Нали? Другите, значи, различаваме се много. Примерно, един неандерталец не може да тича колкото един, примерно, кроманьонец. Той е все едно багач на дълги разстояния. Прекрасен. Той не може. Но, ако се сбият на близко разстояние, неандерталецът е по-силен. Но кроманьонецът може отдалече да хвърля копие, защото има много по-голям размах. Значи имаме различни еволюционни предимства. Мозъците ни са близки. След като имаме съвместно поколение, това означава, че сме от един вид. Ние просто се различаваме съобразно географската среда, при която сме възникнали. Сега, пълнотата, кръвното, как да кажа, атеросклерозата, захарния диабет, по-често, не винаги, по-често са свързани с неандерталците. Нали? Примерно, когато няма инсулин, първи тип диабет, детския, който трябва да правим инжекции на инсулин, когато инсулина не стига, ние имаме развитие на диабет, който не е с резултат на инсулинорезистентност и повече инсулин. Но когато пълни възрастни хора развият диабета, большинството са такива, към 80-90%, имат излишък от инсулин, обаче той по-слабо действа или не действа. Ние сме много различни и много е важно да разберем какъв е вида на диабета, примерно, на кръвното налягане. Към 75% от артериалната хипертония, нали, всъщност е свързана с нашия метаболитен синдром, с напълняване, с увеличено количество инсулин,
който води не само до, до напълняване, но и до задържка на сол. И се качва кръвното. Нали? И ако това продължи в продължение на месеци и години, настъпват промени в бъбрека и кръвното остава трайно високо и продължава да расте. Точно това щях да ви попитам, по какъв начин затлъстяването влияе на бъбречните проблеми и по какъв начин уврежда бъбреците и по какъв начин влияе на сърцето? Сега, имаме общ механизъм на действие. Какъв е общия механизъм на действие? Около кръвоносните съдове на бъбрека, около кръвоносните съдове на черния дроб, около кръвоносните съдове на сърцето, на мозъка. Има известно количество масни клетки, които, освен че изпълняват ролята на един амортисьор при пулсациите, те могат да дадат, да отделят светкавично енергия, масни киселини, за да има енергия този човек, нещо, примерно се бие, да бяга, да нещо. Сега, това нещо, тези клетки, когато ние около сърцето пулсира. Като пулсира сърцето, трябва да амортизираме натиска му удара върху гърдната страна. Около него то е увито в една трубичка перикард, ама под перикарда имаме масни клетки, които са непосредствено към сърдечния мускул. Върху сърдечния мускул. Сега, когато ние сме били първобитни хора, малко сме яли, трудно сме яли сме съвсем друга храна. Месото е било от дивеч, много сухо, богато на белтък, но много сухо. Предимно полусурово, богато на витамини. Сега ние ядем едно доста твърсто месо. След това те са ядели ковеноплодни, житото, да кажем, какво е било житото тогава, с много малко скорбяла, с много малко мазнини, било и с богато на фибри, антиоксиданти, микроелементи, витамини и прочие. В резултат на което ние сме яли много качествена храна, ама малко несигурно, във връзка с което тези масни клетки около кръвоносните съдове, първобитният човек никога не е бил пълен. Ето кроманьонците, неандерталците са били, ама защото иначе ще умрат от студ. Но не е много. Сега, ние в момента се храним с такива храни, толкова сме обездвижени и сме подложени на един хроничен стрес. Всички първобитни народи, ако може така да кажем, стресът им продължава около 3 дни. Маймуните също. Почти нямат хроничен стрес. При нас има хроничен стрес. Хроничният стрес води до тежка инсулинова резистентност. При стрес инсулин е стресов хормон. Той рязко се качва. Човек увеличава апетита, за да може да преживее. Той гледа да яде, за да има енергия, да може да се бори с живота и прочие. И тежкият стрес е едно от нещата, които ни убива, като почнем сърдечно с всякак, включително и затлъстяване. Докато нашите политици се преборват с политическата ситуация, те са подложени на тежък натиск от всякъде и тежък стрес, повечето от тях пълнеят. Значи, те се справят с стреса, но цената е пълнеенето. Когато един човек, който е подложен на хроничен стрес, спре да пълнее и почне да слабее, това означава, че той не може вече да се справя, не може да издържа. Тогава ние трябва да се намесиме категорично с лекарства, с социални мерки. Значи този човек може да тръгне и да умре, примерно, от глад. И ви давам един пример. Много известен Николай Васильевич Гогол, руски писател, може би украински, който има много хубави неща. Едно време сме ги учили в училище. Той почива в депресия от глад. Вторична анорексия. Спира да яде. Не мога да го накарат да яде на сила. Нали? И той почива от депресия. Сега нямаше да стане, щяхме да му ударим в дупето инжекции, нали? Антидепресанти, щеше, нали? Но тогава това са ни били възможностите на медицината. Във връзка с което изключително важно е антистресови, наколкото е възможно програми, рационално хранене, нали, не да бъдеш потребител, а ти да си избираш качествена, но по-нискокалорична храна,
Движение. Възрастен човек без полови хормони, след 55-60, за да си поддържа състоянието на тялото, би трябвало, ако сърцето, коленете, в смисъл ставите позволяват, да се движи дневно около 8 км към 10 000 крачки. Всеки ден. Няма 2-3 пъти седмично, по половин час, там малко пилатес, не знам каква гимнастика. Не, трябва сериозно. Така сме създадени. Това ни е биологията. Все едно една лека кола, всеки има лека кола и много пази. Какъвто бензин там трябва, такъв бензин и налива. Сменя маслото, помпа гумите, следи. А собственото си тяло пък пари не дава. Каквото му падне, когато му падне, вече за големите калории да не говориме, за, примерно, алкохола. Алкохолът е страшно калоричен. Примерно, 1 грам белтък или 1 грам захар са 4,3 килокалории енергетичната им стойност. Докато 1 грам алкохол, чист спирт, е 7,3. А 1 грам мазнинка е 9,1. Значи, като пинеме 100 грама концентрат, нали, все едно сме 70-80 грама захар хапнали. Дадема една чаша концентрат за един сериозен мъж, това нищо не е. Нали, а пък, аде да изядеме с лъжица 70-80 грама захар, става ти бъргън, не можеш. Нали, ама тук не го усещаш. И от тук идват и опасностите за килограми при истинските юначни българи, мачовците. Имаме въпроси от зрители. Да. Започвам да ги задавам и после ще се върна на бъбречните заболявания и затлъстяването, защото там пък има едни други хранения протеинови, които продължават да увреждат бъбреците. Ние мислим, че слабеем, но да задам първо въпроса. Да. При диабет тип 2, висок общ холестерол, висок лош холестерол, нисък добър и високи триглицериди, кое лекарство е по-добро? По-новото или по-старото, и търговските наименования не мога да ги кажа. Тирзепатит или семаглутид. Да, благодаря. Сега, лечението и двата медикамента могат да се използват в по-ниските си дози за лечение на диабет. При едно добро лечение на диабет, в общия случай, триглицеридите падат. Триглицеридите в общия случай отразяват преяждането. Калорийното преяждане. Триглицеридите. Рядко могат да бъдат в резултат на други там заболявания, но в общия случай означават, че този човек, като има високи триглицериди, преяжда. Първата точка. Втората точка. Диабета не е добре компенсиран. И тогава се увеличават. Така, значи, диабета не се лекува добре. Първата точка. Втората точка. Ниския HDL холестерол, добър холестерол. Добрият холестерол може да се увеличи от няколко неща. Едното е женски полови хормони. Второто е физическа активност. Нямаме лекарство за увеличаване на добрия холестерол. Той е обикновено генетично детерминиран. Добрият холестерол, HDL холестерола, добрият холестерол 1% по-висок добър холестерол, 3% по-нисък риск от инфаркт, от инсулт. Всички, които имат висок холестерол, добър холестерол, обикновено това са хора с здрави кръвоносни съдове. Няма инфаркт, няма инсулт, няма влошаване на артериалните съдове, на краката, на червата и прочи. Това са дълголетниците. Ако не ги срещне друга мечка. Нали? Сега, лошия холестерол зависи и общия холестерол, той е едно и също, зависи от компенсацията на диабета. И давам един пример. Лошият холестерол излиза от черния дроб, където се синтезира основно, отива в периферията. Периферията, която тъкан си иска, взима си каквото си иска, лошият се връща в черния дроб и се отделя през жлъчката. Това всичко става нормално. Едно време бабите ни, преди Втората световна война, са се хранили с осолена сланина, с топена свинска мас гърнета. Вие сте млада, не знаете, ама едно време не е имало в България хладилници.
Нали, до 50-те години няма хладилници. Като няма хладилници, къде да се държи храната? В най-студеното место на жилището. Нали, какво може да се яде, което няма да се вали? Колбасите, например, солената сланина. И задавам един въпрос. Имало ли е тогава инфаркти? Почти не е имало инфаркти и инсулти. Когато цар Борис получава инфаркта си, всички се чудят и се маят какво му е на този човек, как са го отровили, защо така, какво е било. Трябва да дойдат немски професори, там да направят електрокардиограма и така нататък, да се разбере, че е получил инфаркт. Защо има много редки инфаркти? Наследствено имаме инфаркт, те са много редки. Много редки. Сега, тогава хората са се хранили с храна, в която имало много антиоксиданти, микроелементи, нали, в една естествена храна. Сега, холестерола, който излиза от черния дроб, отива в периферията, свързва се с ключ, като ключ-ключалка, периферията си го ползва, връща се в черния дроб, ключ-ключалка влиза в черния дроб и се отделя през жлъчката. Обаче, ако имаме по-високо количество захар, не е компенсиран диабета. Второ, ако пиеме алкохол, който окислява лошия холестерол, така наречения лош. Ако, да кажем, в храната ни няма антиоксиданти, всичко е обработено, много хубаво беловешно, и колко сладките, кифличките, всичко, тогава ние имаме окислен, гликозилиран, свързан с глюкозата, нитрозилиран, свързан с азотен окис и прочие променен холестерол. А най-типично е при пушачите, но също и при болните с диабет, при който захарта е висока. В резултат на което този холестерол е променен. Това е хидроксилиран, окислен, нитрозилиран, гликозилиран. Той не може да влезе в периферните тъкани, той не може да влезе в черния дроб. Той е променен. Тогава той се върти в кръвоносните съдове, натрупва се в съдовите стени, там идват белите кръвни клетки да го очистят, обаче те не могат да го приемат с рецептор. Те го приемат по един друг буклуджийски механизъм, скевенджер, буквално буклуджийски. Поемат го, изсмукват му водата, компресират го, натрупват се, стават едни големи масни клетки, после се разпадат, образуват се кристалчета холестерол в съдовите стени. Тогава това е атеросклерозата всъщност. Значи атеросклерозата не е само защото ядеме мазнина, а защото ядеме високо рафинирана мазнина, високо рафинирани храни, нали? В резултат на което първо, ние никога еволюционно не сме яли толкова мазнини. Второ, това, което тези мазнини са силно променени. ЛДЛ холестерол е силно променен. Значи, този човек, който иска да се лекува, значи, трябва да се компенсира много добре диабет. Тогава лошия холестерол ще спадне от само себе си. Нали? Това е вторична хиперхолестеролемия. Ще спадне от само себе си. Триглицеридите ще спаднат от само себе си. Нали? И сигурно е, като това ми казвате, сигурно, освен че декомпенсиран диабет, сигурно и пълен. Сега, лекарствата, и двете лекарства, и тирзитепатида, и семаглутида, могат да помогнат да отслабне. Те нямат предимство едно спрямо друго за отслабване. Сега, лекарствата имат различно количество. Нали, едните започват с 4 мг, пък постепенно стигаме до 1 мг, а после до 2,4 мг, може да стигнем до 7,2 мг. Другото максимално може да стигнем до 15, почваме с 2,5. Значи имат разлики в молекулите. Те имат в средните молекули, които обикновено се използват, приблизително еднакъв ефект по отношение на отслабването. В големите дози, там има някакво предимство, може би, но там големите дози обикновено дават много странични действия. И на практика, например, това, което ме питат, големите дози на двете ги няма в България. Нали? Така, те са почти еднакви като ефективност. Още въпроси от зрители. Дора Луизова пита: покачване на килограми в менопауза нормално ли е? Така. Покачването на килограми в менопауза
естествено е нормално. Защо? Спадат половите хормони. Като паднат половите хормони и при мъжете, и при жените, почваме годишно да сменяме минимум половин килограм масна мускулна тъкан с масна тъкан. Спадат половите хормони и намаляват растежните фактори, анаболния ефект за мускулите. А за сухожилията? Да. А за ставните капсули? Да. За ставите? Да. За костите? Да. Фактически с началото на менопаузата започва един спад. Изтъняването на мускулите казваме саркопения, нали? Изтъняването на костите е остеопения, остеопороза вървиме нататък. Изтъняването на ставните капсули, сухожилия и прочи започват да изкупат и износени стави, болки и така нататък. Всичко това е свързано и с още нещо, с увеличаване на масната тъкан. Защо? Защото половите хормони в организма се балансират с стресовите хормони, казва се кортизол. Това е един хормон, който ни дава краткотрайно голяма сила да се бориме с света, но след това той изяжда организма. Но тук като е балансиран с половите хормони, нали, ние пълнееме, увеличаваме, ставаме по-веде, но когато паднат половите хормони, баланса му вече намалява. Няма какво да балансира това, което ни изяжда. Сега, предишния въпрос, пропуснах още нещо да кажа. Лечението с инжекции, за които говорихме, бива така, лечение за отслабване, независимо от другите. Но лечение срещу диабета, независимо от другите. Само, че има още един ефект. Още 3 ефекта. Лечение за намаляване на затлъстяването, увреждането на черния дроб от затлъстяване. Това нещо го има регистрирано единствено семаглутида. Значи, ако има затлъстял черен дроб, по принцип това е много често при болните с диабет. Този е медикамента, който ще доказано отслабне черния дроб. Второ, имаме намаляване риска от инфаркт от инсулт. Намаляване риска от инфаркт от инсулт с 20%. Имаме пак само за семаглутида. Това. И третото, което е, и двата медикамента, като погледнем как действат на бъбречната функция, те подобряват бъбречната функция. Защо? Намалява масните клетки, които са покрай кръвоносните съдове на бъбрека. А масните клетки, ако са много покрай кръвоносните съдове на бъбрека, в хилуса на бъбрека, те отделят възпалителни молекули, които увреждат бъбрека. Подобно на това, масните клетки, ако са много около коронарните съдове на сърцето, кръвоносните артериите на сърцето и около сърцето, увреждат. Където са около кръвоносните съдове на сърцето, от вътрешната страна от увреждането се развива атеросклеротична плака. А където са около под епикарда, там около сърцето, не кръвоносните съдове, около самия сърдечен мускул, те отделят възпалителни молекули, увреждат сърцето и се развива миокардиосклероза, сърдечна недостатъчност, аритмии, предсърдно мъждеене, предсърдно трептене и така нататък. С други думи, масната тъкан, висцералната маса, уврежда черния дроб, да, може до цироза да го докара, уврежда бъбрека, да, уврежда кръвоносните съдове, сърце, мозък, крака, корем, където искате, уврежда самия сърдечен мускул. С други думи, масната тъкан, ако е много, която е покрай кръвоносните съдове, артериите, около вътрешните органи, висцерална масна тъкан, тя уврежда. Сега, тя може да бъде много около панкреаса, зад стомашната жлеза. Там, където се произвежда инсулин, има образование, Лангерхансови острови, казваме ние, които произвеждат инсулин. Ако там се образува малко повече масна тъкан, висцерална, тя уврежда производството на инсулин, пада производството на инсулин. С други думи, развитието на вътре около кръвоносните съдове, висцерална масна тъкан, която се образува
по-често от мъжки полови хормони и от тежък хроничен стрес, ни уврежда цялото тяло. Инжекциите, които правиме, и особено този семаглутид, за който споменах, той намаляват не само тази масна тъкан, те намаляват увреждането на черния дроб, на бъбреците, намалявайки тъканта, нали, на сърцето, на кръвоносните съдове на сърцето и прочие. И не е само проблем за килограмите или, да кажем, проблем и за диабета. А и другите увреждания ние можем да ги лекуваме с тези инжекции. Но отново казах, така с умерените дози. И след лекарско предписание, разбира се. Би трябвало човек, който разбира това, да изследва пациента. Примерно ние може да определим колко инсулин има, много, малко, инсулинорезистентност, секреция на инсулин, нали, видът на затлъстяването. Имаме възможност. Кое е увеличено? Ако е увеличено подкожното затлъстяване, повечето при жени, не е много сериозно. Ако е много увеличено, да. Но ако не е много увеличено, не е много опасно. Подкожното. Но това, което е вътре в корема, на долу корема, и това, което около кръвоносните съдове, ние казваме висцералното, това нещо това е смъртоносно. Значи там трябва да се на всяка цена лекува. Тези неща ние може да ги определиме с апаратите, примерно, с които определяме костна плътност. Може да измерим масната тъкан, висцерална масна тъкан, тотална масна тъкан, андоидна масна тъкан, гиноидна масна тъкан, всекви. И съобразно нормативите може да кажем, че тук имаме приемливо пълен, ама не е много, а тук може да кажем, че това трябва на всяка цена да се намали. От медицинска гледна точка, не от козметична. Нали? От медицинска. Ние може да го измериме с импеданс. Хващате ни дъжки или стъпват и хващате ни дъжки. Може, това е капризно изследване, но много прецизно. Може да се изследва с ултразвук. Добрите майстори на ултразвука могат да измерят, имаме критерии в целия свят, нали, за мазнинката около сърцето. Върху сърдечния мускул може да се види колко, ако е над 4 мм, може да се види около кръвоносните съдове. Може да се види около зад стомашната жлеза, където може да се види в черния дроб. Затлъстяването по всички вече знаят за чернодробното. Може да се види около бъбреците. Но може да се види вътре в корема. Може да се сравни подкожно и вътре под перитонеума, между червата. Различни има критерии. Сега, какъв е проблема? Проблемът е, че това е една огромна област на медицината, защото 270 болести са, това е корена на 270 болести, която в момента е почнало от няколко години да се разработва. Все още имаме терминология, критерии, претенции, всеки един, значи, за да бъда аз учен такъв, първо трябва да публикувам. Мога да публикувам каквито и да е глупости. Не? Това няма значение. Що ме публикувано, значи е верно. Така. Второто, което полагат огромни усилия, да бъдем различни. Ако вие сте казали метаболитен синдром, аз казвам синдром на нарушен метаболизъм, другия ще каже нещо друго, трето, четвърто, значи на едно и също нещо. След това, за да се различаваме, ако аз включа 4 критерия, вие ще включите 5, следващия ще включи и 7, другия ще включи само 3, защото те били по всякакви съображения. Резултатите трудно могат да се сравняват, но като цяло всички лекари ги знаеме. Не опираме до масната тъкан и различните ѝ видове на различните места, нали, биохимията. Дали имаме, ние казваме, което не е правилно, нездравословно затлъстяване. Когато, примерно, увеличен холестерол, намален холестерол, триглицеридите и така нататък. Обаче имаме и друго. Казваме здравословно затлъстяване. Има ли здравословно? Ще кажете, ама борците сумо. Те са доста пълни, логично. От друга страна, страшно работят с мускулите, всичко се гори, те изглеждат, че няма им нищо. Като мериме кръвта, прекрасна. Инсулина, обаче не е така. Те живеят доста по-малко от останалата популация. Защо? Те полагат огромни усилия
и се изчерпват. Все едно ние имаме определено количество обмяна на веществата, което ни определя продължителността на живота. Ако по-интензивно е тази обмяна на веществата, живота се скъсява. И това е така. Всички, които имат по-нисък пулс, пулсът дава, сърдечната честота дава представа за обмяната на веществата, с по-ниския пулс живеят по-дълго. С по-ускорения пулс по-късно. Това е и в животинския свят, и при нас. Таня Йорданова пита: много често при диабет и метаболитен синдром се следи само кръвна захар, но не и нивата на инсулина. Не е ли по-важно да се търси причината, хронично високия инсулин, вместо само да се лекува следствието? Сега, първо имаме диагноза. Идва един човек с висока кръвна захар. От какво е тази висока кръвна захар? Примерно, при ковида всички тежко болни, които легнаха в болница, някъде към 75-80% от тях имаха висока кръвна захар. Ще кажете диабет. Всички ли развиха диабет? Там слагаха и кортикостероиди. Не. Тежък стрес. Те идват с много тежък стрес. При много тежък стрес захарта се качва, човек да има сили да се бори с живота. Да преживее. При инфаркт, истинските инфаркти, 75% от тях имат някакво въглехидратно разстройство. След като отмине инфаркта, минат 45 дни, премине диабета, какъв процент от тях остават с висока кръвна захар, имат диабет, какъв нямат? Преди не са имали. 5%. Защо? Около 5% от популацията е рискова за развитие на диабет. А другите при стрес сме качили захарта, минава стреса, захарта се е нормализирала. С други думи, не всяка кръвна захар е диабет. Ние трябва да го проверим няколко пъти. Другото е, когато поставяме диагнозата, ние трябва да разберем какво е нарушението. Обикновено може да изследваме. Зависи вече дали е слаб човек, как се е изявил диабета и прочее. Сега това е един от най-модерните въпроси. Детският диабет се изявява с тежко влошено състояние, може да умре детето, когато няма инсулин. Същия вид диабет, ако се развива при възрастен човек, 60 години, 70 години, същия вид потича постепенно, леко, няма тежко състояние, трудно е за диагноза. И затова имаме, когато се открие един болен с диабет, ние изследваме, ако е висока захарта, изследването на инсулина в момента не е много меродавно. Защо? Инсулина, т.е. глюкозата, високата захар, има глюкотоксично действие на бета-клетката. Тя потиска производството на инсулин. Ако ние почнем, този човек има обикновен втори тип диабет, възрастов, с достатъчно инсулин, но в момента се случило грип, ковид и се качила захарта. Ако лекуваме известно време с, да кажем, 45 дена, месец-два, с инсулин, за да бъде по-ниска захарта, бета-клетката поема въздух, поема си и след това може да го лекуваме 20 години, 30 години, 40 години с таблетки. Примерно, видни наши личности, публични личности, които имаха диабет, няколко пъти през живота бяха на инсулин, примерно счупват бедрената шийка, трябва да зарасне, развиват пневмония, тежък грип. Няма как. Трябва да дадем инсулин, те болния с диабет трудно може сам да се оправи. Обаче, извън това, те ще остават, за тия 40 години, те на лечение с диабет са били 6 месеца, 8 месеца. Всичко останало са били на таблетки, примерно. Така че ние при поставяне на диагнозата измерваме един C-пептид, измерваме антитела, анализираме как се развива диабета, как се повлиява. Примерно, ако е тежък диабет, той не може да се повлиява от таблетки, в общия случай, а се повлиява от инсулин. Ако е лек диабет, таблетките естествено ще повлияят и той ще влезе в ремисия. С други думи, поставянето на началната диагноза е много важно. Много важно и тя определя с какво и как да го лекуваме. Ние обикновено гледаме с най-малкото достатъчно количество медикаменти. Лошото е, че
80% от втори тип диабет са пълни. И те, ако не може да ги повлияеме, примерно с метформин, с което започваме, с SGLT2 инхибитори, там имаме друга група лекарства, тогава трябва да им будеме тези инжекции с GLP-1, за да повлияеме и диабета, и затлъстяването. Нали? Ако един пациент пълен развие диабет и отслабне над 15%, което е реалистично, нали? Което с нашите, независимо дали с това или с онова лекарство, го постигаме. Реалистично. Над 15% той влиза в ремисия. Значи диабета изчезва, докато пак не напълнее. Аз се оправих, нали? Свършихме с диетата, дай да ги вседа и отново. Така че ние можем да влезем в ремисия за години. Примерно, друго много дебели, вече много дебели, над 140-50 кг хора, това е много тежка болест. Нали? Затлъстяването е над 20-30 болести. Но при тях може да направим операция. Като се яде храната да минава транзит през стомаха и през част от червата, за да се всмучи по-малко количество. Защото диетата малко трудно може да разчитаме на нея. Резултатът тези хора могат да са 100-200 кила. Могат. Второ, диабета влиза в ремисия. Трето, кръвното, ако не е продължило повече от 5-6 години, да се промени бъбрека и вече да влиза в ремисия. Атеросклероза, спира развитие. Всички там холестерол, лош, добър, всякакъв. Нормализира се. Инфаркт, инсулт, всичко пада. Но, като сме направили тази операция, той трябва да взима хранителни добавки, витамини, омега-маслени киселини, микроелементи. Трябва качествено да се подкрепя, защото не може голямо количество храна да мине, за да си ги излече тези. Ние трябва да ги подкрепим. Напреднахме много с времето, а имаме още много въпроси, които няма да успея да задам. Преди няколко дни една новина обиколи всички медии за жени, които са приети в болница с критично тежко състояние, защото са приемали хранителни добавки, купени от социалните мрежи. Защо според вас, когато има проблем с сърцето, ходим на кардиолог, проблем с очите, офталмолог, а когато има проблем с килограмите, не отиваме на ендокринолог, а купуваме рекламираната добавка. Няма и контрол върху добавките. Има два елемента. Първо, в България живеят българи. Те са потребители. Те гледат, четат социалните мрежи. Те знаят, някой ден мога да ви кажа защо, че лекарите там могат да ги скопосат нещо, да им направят лошо, да отидат да чакат, макар че в България спрямо всяка цяла Западна Европа или Щатите може да стигнеш до добър лекар за няколко дена. Сега, така че обикновено като дойдат при мене, те ме получават. Нали? Идват да ми кажат, ама чакай сега, той казва това, он не казва това. Аз да те питам, ето тук имам 20 въпроса, тук пише в социалната, еди какво си пише. Той се интересува, той се интересува аз какво има, аз какво мисля, той се интересува. Но това е отдален въпрос, това е за българина. Отиваме на втория въпрос. Хранителните добавки. Хранителните добавки, микроелементи, витамини са на регистрационен режим в Щатите. И всички ние, щом е в Щатите, това е в Европа, това е в България. Регистрационният режим означава, подаваш си документите с подпис и печат, че в тази добавка има това и няма еди какво си. В резултат на което те взимат и го регистрират. И сега в Щатите, където обаче това се и проверява от време на време, установяват, че между 30 и 70% от добавките имат неща, които са биологично активни и които не спадат към хранителните добавки. Например, при бодибилдинга имат анаболи. Така. За отслабване имат лекарства, които ускоряват обмяната на веществата, подобни на амфетамина, на кокаина, има антидепресанти, които ние използваме, лекарство, нали, за отслабване, има го, нали, които ускоряват обмяната на веществата. Но тези неща могат да се дават
на хора, които са относително здрави, в количества, които строго са измерени. Нали? Дозата прави едно нещо, лекарство или отрова. В случая, за да отслабнат от хранителната добавка, никой не е отслабнал от глад. Значи, за да отслабнат, и то със сигурност, да се купят и да препоръчат, вътре сигурно има вещества, които рязко ускоряват обмяната на веществата, примерно като амфетамин. Те до какво водят? Те водят до сърдечни аритмии. Те увеличават тонуса на една нервна система, ние казваме на симпатикус. Ускоряват сърдечната дейност, могат да доведат до аритмии. Могат да доведат голямо нервно напрежение. Все едно адреналин, нервно напрежение човека настъхва. Нали, катастрофите, които гледаме там, карали коли без спирачен път катастрофата. Защо? Той е вземал подобни стимуланти, нали, при който този мозък не е същия. Нали, не е нормалният мозък, защото поне ще натисне спирачката и да не си сипа и той колата, като катастрофира и прочее. С други думи, между 30 и 70% от хранителните добавки в Съединените щати имат нещо вътре. Периодично ги фащат, глобяват, забраняват, пускат нещо ново, регистрационен режим и, така да се каже, потребителите се лекуват. Протеиновото хранене. Отслабване чрез протеинови шейкове. Помага или вреди? Но отслабването ясно, че... Но бъбрека как реагира? Сега, ако бъбрека е здрав, нищо. Какво прави протеина? Ако гладуваме, примерно, ще кажете, топиш мазнинка. Не е така. Мазнината изгаря в огъня на въглехидратите. С други думи, трябва да влиза в мене глюкоза, за да гориме мазнините. Без глюкоза мазнините не могат сами да горят. Значи, трябва от някъде да се вземе глюкоза. Откъде се вземе глюкоза? Ако ние сме на масна диета, само мазнинки без въглехидрати, нали, в организма, за да не умре човек, се превръщат белтъците в захар. Казва се гликонеогенеза. Глюкоза се образува от белтъци в черния дроб. Нали, в черния дроб имаме малък резерв. При един по-активен спорт, след няколко часа, това се свършва и правиш тежка хипогликемия. Да, точно така. Сега, във връзка с което, като се кара на масна диета, за да слабееш, трябва нещо да топиш белтъчно. Какво топиш? Топиш мускули. А мускула има, моя мускул има 8% белтък, а на един бодибилдинг, така, максимум 12%. 15% имат истинските спортисти, нали, които са сериозни неща. Но като се топи този белтък, това не е много белтък, какво става? Губи се много вода. Много бързо се отслабва. Когато не се спортува и се пази диета, много бързо се отслабва. Вода се изпикава, ето вода се, а това всъщност е стапена на мускулите. В хроничен план се топят костите. 40% от костите е белтък. Костите са много тежки. Костите представляват депото на калций и белтък в организма. И при диетите, ако не влиза белтък достатъчно, се топи. Сега, когато не сме на масна диета, на протеинова диета. Нали? Протеина какво става? Той в организма, той не може да го оползотвори. Нали? Той го превръща в захар. Ама захарта изгаря с мазнинката. Значи, ние имаме въглехидрати, белтъците всъщност са, които изгарят в огъня на масти, които изгарят в огъня на въглехидратите. Пак се слабее, нали? Обаче това слабеене води до производство на повече креатинин, урея. Ние казваме остатъчни азотни тела, защото белтъка има азот молекула, азотвата. Всяка молекула аминокиселина има азот и от тук се разграда. Сега, това не уврежда бъбрека на здравия. Обаче, ако този бъбрек е увреден, примерно от хипертония, хипертонията уврежда бъбрека. Примерно, давам ви пример. Възрастният бъбрек след 40 годишна възраст, 40-45 годишна възраст, намалява функцията си около 0,25% годишно. На най-здравия човек
възрастово намалява. Функцията на сърцето намалява около процент, костите изтъняват и така. Това е нормално. Сега, когато обаче ние вземем и направим нещо, имаме кръвно, имаме диабет и кръвното и диабета увреждат бъбрека. Имаме повече мазнинки, особено висцерални около бъбрека. Значи, годишно не се намалява 0,85, финалния вариант, 1% да го сложим, се намалява 2-3%, може и повече. Намалява бъбречната функция. От увреждане, от кръвното, от диабета, от това, от това. И сега, ако при тези условия ние обременим бъбрека с голямо количество сол, с голямо количество протеини, нали, то тогава имаме изтъняване. Значи, протеини са абсолютно необходими, за да не слабееме за сметка да си изяждаме костите и мускулите. Нали? Трябва физически упражнения да правим, като да спортуваме, като пазиме диета, и другото, което е нали, трябва да ядеме достатъчно белтък. Нали? Но той достатъчно белтък е някъде грам и половина на килограм тегло дневно, но не и повече. Въпрос относно псориазиса и метаболитния синдром. Защо едното води до другото? Задължително ли е? Не. Сега, псориазис е леко автоимунно заболяване. Той засяга както кожата, което го виждаме, възпаление на кожата, нали? И излющване на кожата, така засяга и вътрешни органи. Например, може да засегне черния дроб. Писми, мекрози на муро, все едно наяден от молец черния дроб, нали, които са малки и сериозно увреждане. Имаме увреждане на ставите. Ставите. Може да протече псориазиса като септично състояние. Висока температура, човек се тресе и така нататък. Значи, псориазис е автоимунно заболяване. Той е често свързан с метаболитния синдром, значи с по-пълните, с кръвно, с диабет. Защо? Автоимунните заболявания са по-чести при неандерталците. Дали са по-чести? Това е наследство от неандерталците. Благодаря на неандерталците тогава и аз лично. Имаме въпрос от Таня Орденова, който няма да успея да задам целия. Отново за новите лекарства. Няма да спомена търговските марки. Създадени са първоначално за диабет. Вече масово се използват. Проблем е, че не всеки организъм ги понася добре. Масово се изписват. Това новата пандемия е да се лекува масово с тези лекарства. Няма да мога да задам въпроса на дамата, защото напреднахме много. Да. Новите лекарства целят корена на заболяването. Апетита да се отслабне, дето казах 20-30% намалява нормалното ни хранене, точно това, което надяждаме, за да може да отслабнем. Ако искаме, ще го надпием и надядеме, но можем да отслабнем. Имаме възможност. Това нещо лекува диабета, лекува кръвното, протектира бъбрека, протектира черния дроб, протектира панкреаса и най-вече сърдечно-съдовата система. Значи, нямаме по-добро. Ние сме слезли до корена на болестта и сме открили едни от потенциалните лекарства. Но те не могат да направят чудо. Спокойно може да се отслабне, не спокойно, но с желание може да се отслабне 15%. Може да се върнем в ремисия кръвно, ако особено започнем на време. Нали, страничните действия, които много се приказват в едикви си мрежи, социалните мрежи, предимно са лъжи. Значи, предимно са лъжи. Аз знам за страничните действия, примерно, страничното действие е 0,2 на 1000, значи 0,2%, а положителното действие е 50%. Ако сложим тук 50% срещу колко пъти по-малко, 0,2%, какво ще избере човека? Нали? Но в социалните мрежи това дава възможност на всеки един, който е некомпетентен, да бъде много значим, да убеди хората, всеки, който е харизматичен, да им пречи да се лекуват. Много от болните, които идват при мене, те не искат да се лекуват. Значи, това лекарство такова, онова лекарство такова, диетата такава, еди какво си такава, нали? И аз слушам, да кажем,
Да. Както искате. Много благодаря за този разговор. Не ни стигна времето, ще направим втори по този повод. На финала на разговора, вашата препоръка и към по-младите, и към по-старите, за да живеем дълго и здравословно и щастливо. Сега да живеем щастливо, на първо място по-малко трябва да слушаме медиите и повече трябва да се стараем да реализираме себе си. Това, което сме ние, да живеем така, не както ни казват или препоръчват, както го усещаме. Първата точка. Втората точка, трябва малко повече да се движиме. Това категорично. Третото, трябва да ядем по-малко, но по-качествено. Четвъртото, което е най-трудно в нашата среда, трябва да бягаме от хроничния стрес. От хроничния стрес в момента, в който пусна телевизора и оттам почват този убил, този, онзи убил, онзи, он убил баба си, този убил дядо си, той е направил това, той е направил това. Няма друга телевизия в Западна Европа и Северна Америка, която постоянно да занимават хората с това нещо. Значи, аз, примерно, да ми дадат една телевизия, да видите какво ще направя. Всеки ден умират около 300 българи. Умират от болест, от старост. Нали? Ще почна да разправям за всеки един как е умрял, с снимки, с това, с това, нали? Защото доста от пациентите ми са възрастни и е много тъжно края на живота им. Нали? Това трябва ли да го гледат? Как всички, които ги гледат тези хора, те нямат роднини, не го знаят. Нали? Но всичко това нещо подлудява хората. Лично аз не съм привърженик на подобно поведение. Благодаря ви за този разговор. Не забравяйте, че тази неделя преместваме стрелките на часовника с 1 час, а от следващото издание на подкаст за здраве ще се върнем към зимното часово време, вече ще е от 19 часа. Очаквайте и следващите ни епизоди.